Здравейте на всички в YouTube, аз съм Андре0610 и искам да ви покажа моите постройки. Дано са ви харесали клиповете на бързината, където забързах в строенето. Значи ето га, първата постройка на семена, 65-130 метра. Светенца, съксито, покрив малък. Така, дано, малко именно ми харесва, не. Значи, тук честа е с семена и други работи, ако искате. Тук другия чест, който падат работите. И тук да си го отварите с едно много, много интересно, много интересно за мене. Значи. Арабо, куци! И моят приятел се обади тук са. Значи, ето, това са Pleasure Plate и там после наричат на знатофа. Те са за 10 от това. Да затворим само въртите. Може. Малко съм болен, знаете. И бутаме ръчката само. И както виждате, в честа са пълна семената. Ето, виждате. И пшеницата има още 43 шилница. И в другия чест имаме общо 50 семена и 27 пшеница. Много хубава, но е ефективна машина за жито и други работи. Каквото се поискаш може да посадиш тук, освен тикви и диня. Тези работи не се съдат в тези тази машина. Значи ето си посадим пак. Само да напиша разпределението. Знам, че си правя средата на когато ти е малко ми влади. Да нови хареса. Това е първото. Значи, това е конюшня. Това е конюшнята. Чакайте пак. Това е конюшнята. От тук има стъкла. Така. И от тази страна покрива е на стълби, гигантски стълби. Тук е така, покрива задържена отгоре, дървета, тук огради, така да държат покрива. Тук аз съм сложил пшеница на купчета, да ги държат. Вътре има наковални тук за конете, да наковеш ако искаш нищо. Ето тук мислих в началото, не може и сега даже да го направя, но за много бързо. Значи, тук има коне, въртички, това си въртичка, дискар си коня, други работи, това ще ви покажа. Тук пак в шумица. Еми, значи аз ще спра клипа за 5 минути и след 5 минути ще се видим. И ето върнах се. И ето го втория етаж. Ето го втория етаж. Кога се така се отдалечиш малко, не малко да има само така. Ето. Се вижда много готно. Значи, ще замислим само по слабичките, така скачваме. Тук горе стъкла,
написано отгоре, така се вижда яко много. Тук гледаш си напънка, има нещо на този ден. Тук често купе. Печки, мене ми зареждат печките, както се едва с 100 печки, пак ще има и бъдна печка. Не ми харесва, казвам. Не печките не ми харесва. Тук вързам пшеница. Тук пак честове. Това беше от мене. Дано ви хареса клипа. Ако не ми хареса, не знам. И това беше от мене. Абонирайте се за мене. Коментирате за клипа. И чао!